Здравейте на всички! Казвам се Иван Иванов, на 20 години съм в град София. Моята кауза може би се различава малко повече от тази на всички останали. Моята цел е да направя България едно по-добро място за живеене на всеки един млад български гражданин. Моята цел е България да стане една от водещите икономики в света. Също така, едно от първите неща, които бих направил, ако днес съм политик за един ден, е да дам дом на всеки един бездомен гражданин. Веднъж и завинаги да реша проблема с бездомните животни по улиците, които биват избивани. Веднъж и завинаги да реша проблема с образованието, да бъдат вкарани нови технологии в обучението, също така реформи в цялата политическа система, може би смяна на режима на управление. И тъй като преди няколко дена се завърнах от програма Еразъм от Нов български университет, имах възможността да разгледам Швейцария, една от най-добре представените демокрации в този свят, и мисля, че тя даде един доста положителен пример върху това, което ще се боря и върху това, което ще постигна. Като един от другите главни приоритети бих развил малки и среден бизнес, за да може икономиката веднъж и завинаги да се възстанови, да има работа за всеки, както е било по времето на Тодор Живков. Всеки да работи, за всеки да има здравеопазване, безплатно обучение и всичко останало, от което се нуждаем, за да сме едни цивилизовани европейски граждани. Благодаря.